от основните отличителни страни на човечеството е именно способността ни да се развиваме, да създаваме, да творим, да търсим, да изследваме. Но за съжаление, едва ли за хората, които всеки ден рискуват живота си, за да отидат на работа и да изкарат прехраната си, това е на дневен ред. Едва ли младежите, които никога не са имали възможността да ходят на училище, биха могли да спомогнат по някакъв начин за развитието на нашата цивилизация. Как е възможно да напредваме, когато нямаме равни шансове? Успели сме да осъзнаем това на време и на 22 юли 2014 година в Ню Йорк отворената работна група за цели за устойчиво развитие предлага пред Общо събрание на ООН предложението си за набор от цели, с чието изпълнение да се подобри живота на хората и да се спомогне опазването на планетата за бъдещите поколения. Предложението включва 17 основни и 169 подцели, които трябва да служат като продължение на 8-те цели на хилядолетието, чието срок изтича през 2015 година. Една от основните организации, работещи за постигането на тези цели, е глобалната мрежа на ООН за развитие, позната като UNDP или Програма на ООН за развитие. Програмата има представителства в 177 държави, като основната ѝ цел е да прокарва промени и да осъществява обмен на опит, ресурси и знания между страните, като по този начин да подобрява качеството на живот на хората в тях. С дългогодишния си опит и с работата си за подобряване на живота на хората в най-лошо развитите страни, организацията е успяла да постигне невероятни резултати в най-различни аспекти от живота на нуждаещите се. Двойно повече деца имат достъп до образование и същевременно 15 пъти повече болни получават лечение срещу ХИВ. И въпреки, че все още повече от 800 милиона души живеят с по-малко от 2 лева на ден, не бива да скланяме глава, а да вярваме, защото 17-те цели за устойчиво развитие са проектирани по начин, който обобщава опита, добит през годините, а изпълнението им обещава социален прогрес, икономически растеж и по-чиста планета за всички ни. След преговорите на среща на върха на ООН от 25 до 27 септември 2015 година в Ню Йорк, САЩ е приет документ под надслов "Трансформиране на нашия свят. Проект за устойчиво развитие за 2030 година". Както бе посочено от заместник главния секретар на ООН У Хонг Бу, всички участвали в създаването на тези 17 цели трябва да се гордеят със себе си. Държавите членки са показали решимост и готовност да работят заедно за хората и планетата. От Пловдив сте и искате да научите още за целите на ООН. Най-добрият и забавен начин е като се включите в градската игра Глобално отговорни, която ние, доброволците към Голям брат, голяма сестра България, ще организираме на 12 август, Международния ден на младежта. Целта на играта е да бъдат сформирани отбори, които да минават през различни пунктове, където да отговарят на въпроси, загадки и предизвикателства, свързани с 17-те цели за устойчиво развитие. На всеки пункт ще има осигурен доброволец, който ще отговаря за правилното протичане на състезанието, ще поставя задачите и ще оценява отборите. Отборът с най-много точки печели играта. Очакваме ви на 12 август в 10 часа през град на община Марица. Всичко, което трябва да направите, е да попълните формуляра за участие, линка за него долу в описанието, и да следите за апдейти в Facebook, отново линк в описанието. Заповядай, научи повече за целите, забавлявай се и създай нови приятели. Очакваме! До скоро!